Non ti devo говорити на някакво. Wait. Сам. Да, направо. Къде? Breakfast fine. Да, какво? Седи. Добър вечер. Какво желаете? Какво? Виричка? Сега виричка. Стоп. Хайде. Три. Oh, you probably kidding me. Subway. Sambra, walk your family now. Господин Манолов. Oh, Баща ми да. boy. Баща ви. Ползвате ли помощничка за домашните услуги? Ето я Hey, помощничката. Bishop. Но тя не живее. Pretty sure you'll come pick me up. Донесох ви бирите. Well, позволите, yeah, ще седна the при вас trouble за малко. again. Да, седни. Виждате ли колко е готина? I По-дошната have no idea. Какво работите? Oh, Лекар си. let me just shut this off real Специалност. quick. Медицина.